И здравейте хора, това ми е новото ми инфо, където аз го свиках и аз съм Лилита. И аз съм Лили 2342. Да, и аз качвам видеоклипове, защото аз съм Ивона Александрова. И аз снимам видеоклип от таблета си и тук се е записал се и името на баща ми. Хора има. Влизаме. 3 километра гледам. Но не мога да гледам 3 километра, защото нищо не виждам. И да гледам. Нищо не виждаш. Дай морков една да даде детето. 3 километра. Дай морков и даде. Дай морков като вземем. Викам се. Виж къде птичка как е. Вече виждам много добре. Да. Ей, трябва. Малко да темнете, ма. Пец. Naše циганка черна, не да кажа. Ау. Много са големи. Няма да не е много черна, ама си... Е, това да. Приятел и момче. Там нас искали да правят престъпно. Дължава. Почвам. Там се напучи големо, да влизам аз да разтоварим, тя да пита моя, това кучето е такова, голем мечок, голем, и най-грамадник. Най-грамадник, ще кажа, да метри и половина. До тук стигах, ще изправя силно, ще бъде по-изъл от мен. И това куче, дай да му спира. Беше ли пил? Бъли попияни. Така. Спрей и се дърна на този куща.
Сторите. Защото аз имах, нали, при мен тетрадката, викам, ще бия с тази хартия, къде са болите, ще го... Тия не Му стискам устата с това, че ми издела, Голод. Епа, какво да правим? Къде го е страх и това направо скочи на него такова. Видя, че ме не е страх. Аз се седим така срещу... Аз видях, че да затича и аз не тичам. Къде че бегам? Колко по-бегаш, ще Правото скочи по ми е тебе. И хванах това, хванах... Иначе беше хванат. Така ти става на просто така. Дай такова кучето магаре. Ти знаеш какъв змей. Глава така. Глава така. Да, това по-розовещо куче. Дълъг, е такъв дълъг. Не е по-дълъг. Това куче, това е било магаре. Магаре, аз колко че не съм виждал, бе. Това сигурно кози. Така кози е голема. С едно мечка, бе. Ти знаеш какво, ще после го снимам да дойде. Виж какъв... Ако бяха да назървал. Ебами, що са те ухапали? Няма такива ме страх от тия питбули. Вика, че моят откъс на ръката няма да те остави. Ситуация.